Какъв прекрасен свят! Това е лейтмотива на следващите 3 предавания. Защо? Защото светът е такъв, какъвто ние сами се го направим. Кой не знае тази сентенция, но какво се получава на практика, след като всеки ден наоколо чуваме? Животът е скапан, той ни притиска. Тогава кой създава кармата? Кой провокира потенциала у нас? Къде самите ние поставяме фокуса в ежедневието си? Кой поставя преградите пред нас? Отговорите търсим заедно с когиталиста Ивомир Димчев и психолога Еми Стойчева. И още нещо. За тях ще видите иконата на свети великомъченик Георги Победоносец. Защо? Защото светецът е символ на храбростта и вярата. В случая става въпрос за нашата смелост и за нашата вяра, за да променим себе си. Но не от утре, но не след месец, а днес и сега и точно в този момент да започне промяната. Заедно с оператора Димитър Радев ви обещаваме, че ще ви бъде интересно. Останете с нас, започваме. Добре дошли на Еми и на Ивомир в Ямбол, отново след 1 година. Последното предаване завършихме с Булагар. Сега ви посрещам с този поздрав, за да пребъдем. Но за да пребъдем, трябва да опознаваме себе си и света. Преди няколко дни ми попадна една статия, където една професорка, която изследва житните кръгове, е стигнала до извода, че кристалните деца променят света. Даже изтече информация, че 21 май е особен ден, започват промени в планетата. Кристалните деца, които са с тристранна ДНК и които си помнят преражданията, променят света. И защо точно те променят света? От нас ли търсиш отговор? Търся отговор, за да разберат зрителите, защото... Значи, по принцип, делението на кристални, индигови и така нататък. Изобщо нови деца, както се казва. Такова деление няма. Първо трябва да осъзнаем, че не бива да делим. И да класифицираме по някакъв начин, да ги подреждаме. Второто нещо, самите деца трептят, вибрират на малко по-различни честоти, точно на база на тройната ДНК. И поради тая причина техният диапазон на възприемане, ако говорим за самата зона, която те могат да възприемат, е малко по-широко от нормално приетата. При тази ситуация те виждат повече неща, чуват повече неща, усещат повече неща като възприятие и на база на всичко това имат и различни реакции въз основа на различното приемане, което имат. В какво се състои това, че те ни водят или променят? Ние всички имаме огромен диапазон, който можем да възприемем и сами сме се ограничили в една зона, която психолозите наричат зона на комфорт, и тази зона ние я държим строго фиксирана и общо взето гледаме да ни я разширяваме, защото от това ни е страх. Колкото по-широка е зоната на комфорт, толкова повече би следвало ние да имаме широта на възприятието, широта на погледа, на мирогледа, ако щете. Начина, по който възприемаме нещата, начина, по който самите ние сме готови да опознаем неизвестното. Ако това не сме тръгнали да правим, ние никога няма да бъдем творци. А всъщност тези деца, виждайки именно тези възможности, които и самите ние имаме, какво желаят те на практика? Те ти казват: ей, ти имаш много по-голям потенциал, дай да го развием, дай да направим нещо. И тези деца се държат по различни начини именно заради това. Понякога са изключително мили и ти казват това, което е вътре в теб, ти се впечатляваш от него и от прозорливостта. В другия момент те са изключително груби, което на нас не се струва, защо, как може това дете по този начин да се държи.
Не са ли го възпитавали и така нататък. А той ти показва, виж, честотите са огромни и дали ще бъдеш в честотата прекрасно отношение или пък в гняв, агресия и така нататък, ти навсякъде можеш да се чувстваш добре. Само активирай твоя потенциал. Да, те приемат повече честотни характеристики, но ние не можем да приемем повече. Нали веднъж говорихме, че ние имаме двустранна ДНК. И това какво пречи? Зоната на комфорт има ли нещо общо с ДНК или това е широтата на нашето възприемане? И в същото време, какво вече доказаха дори учените, ДНК се актуализира и променя през целия живот. Тоест, ако ти си заложиш това да разшириш зоната си на комфорт и диапазона на приемане, ти имаш целия пълен потенциал да го направиш. Всъщност, тук стигаме до един особен момент, който особен момент е така наречената карма. Значи, комбинацията от енергоинформационния потенциал, взаимодействието с средата и нашето собствено излъчване към тази среда, тази тройна система се записва вътре в клетките под формата на ДНК или хромозоми и клетките като добри изпълнители изпълняват онова, което сме си записали. Ако ние сме записали, че сме ограничени, че сме зле, че живота ни е скапан, че света е грозен, че ни притиска, че ни дава ограничения и така нататък. Всичко това записано в клетките. Клетките като добър изпълнител започват. Света е грозен. И дори ние да погледнем на някъде, те моментално претрансформират така ситуацията, че в нашия мозък импулса, който да се получи, да е ето, това е лошо, ето, това е грозно, ето това и така нататък. И импулсите, които ние получаваме в главата си е грозно, лошо, неадекватно, страшно и така нататък. А всъщност кой програмира клетките по този начин? Самите ние. Тогава къде е кармата? Имаме едно филмче там, в което представяме самите митохондрии как преобразуват всички записи, смесват ги в едно цяло като честотна характеристика и те преминават и се преобразуват вече в самите хромозоми, които влизат пък в ядрото на клетката. При цялата тая ситуация, кой създава кармата? Кой създава нашия потенциал? Какво ще правим? Как ще го правим? И какво точно сме си записали да правим за следващия период от 5 минути, 5 дни или 5 години? Самите ние правим това. Самите ние творим света си. Самите ние създаваме себе си и кармата, която изпълняваме. И ако ние си запишем нещо лошо, то това и ще видим. Ако си запишем нещо хубаво, то това и ще видим. Самото лошо обаче от друга страна погледнато, изобщо не е лошо. То е такова, каквото е. Ние го оценяваме по определен начин. И това също сме записали като филтрация. Като филтър. В клетките. Добре, сега като говориш за добро и лошо, аз се сещам за една мисъл. Всеки човек може да бъде добър или лош, зависи на коя страница са отворили душата му. С други думи искаш да кажеш, че това, което е отвън, ние реагираме на него и заради това се държим по определен начин. Да. А има ли отвън? Отвън няма, но аз просто, понеже доста често в ежедневието се цитира тази мисъл. Добре, тук значи идва един момент, в който е редно да обясним за какво става дума. Ние сме енергия. Тази енергия като потенциал може да бъде осъществена. Вътре в този потенциал ние слагаме определена защитна зона, която да задържи енергията по определен начин.
Задържаната енергия, погледната отстрани, изглежда като холограма с защитно поле, през което защитно поле нашата ръка не може да премине. И тъй като всеки има индивидуално такова поле, всеки един си има своята защита, това наричаме материя. За да можем да проявим цялата тая холограма и цялото това поле, ние ползваме потенциал, енергоинформационен потенциал, който е наличен. Щом е наличен, той не е фиксиран нито като плюс, нито като минус. Ние сме тея, които го оценяваме или като плюс, или като минус. И ако е редно да се замислим как са тръгнали нещата по възможно най-простия начин. Нищото, за да може да се самооцени, да може да се види, да се огледа по някакъв начин, да прецени какво е редно да се сравни с кое? Пак с нищо. Или с неговата противоположност, нещото. С неговата противоположност, защото те са едно цяло. И тогава нищото, за да разбере себе си, е редно да се самоотрече от себе си. За да разбере себе си, е редно да се самоотрече от себе си и чак тогава то би се превърнало в нещо. Нещото пък, за да може да оцени себе си, какво е редно да направи? Да се сравни с нищото. Ама нищото за нещото го няма. Тоест, то трябва да се раздели на две полярности. Плюс и минус. И едва тогава би могло да оцени себе си като нещо, съдържайки и плюса, и минуса в себе си. И така се получава знака на Тангра. И това е триединната енергия, в която нищото, за да самооцени себе си, се е превърнало в нещо, а нещото, за да може да оцени само себе си, е редно да има полярности или дуалност. Ако можем по друг начин да го разясним малко по-директно, мисля, че това е напълно достатъчно. Основното, това, което Иво казва, е точно принципа, по който вървят нещата. Когато влезеш в една реална ситуация, в която идва човек, който започва с ей, ти какво си направила, така. Много философски стои сега това, то нищото. Но основното, което можеш наистина да направиш, ако си взел тази идея, че света не е отвън, а е наистина вътре в тебе, е да се замислиш, да се поставиш на чуждото място, да влезеш в неговата кожа на човека и да си кажеш не какъв е проблема сега с мен, защо ми се появява тая ситуация, човек и така нататък, а по-скоро да погледнеш вътре в него какъв е проблема. Ако ти се насочиш навън към средата, а не само към начина, по който ти се чувстваш в тази ситуация, ти на практика можеш да излезеш извън нея, защото ти ставаш едновременно наблюдател на другия и неговата реакция и вътрешно състояние и на себе си самия. Ако го направиш, това е много лесно на практика да излезеш от лошата ситуация, отношения и конфликта, който така се завърта между вас. Тъй като самата ситуация не касае тебе, тя касае другия. Щом той се чувства или изразява към мен нещо лошо, така да го кажем, значи има нещо в него, което не е наред. Мене ме дразни. Това означава, че съдържам същите честотни вибрации, които той излъчва. Защото това е отражение, мое отражение. Обаче когато говорим, че той и всичко останало около нас е наше отражение, кой смята, че той е целия свят и всичко, което е? Ние самите и тогава имам въпрос. Разговаряте ли със себе си? Да. Всеки разговаря със себе си.
И сега въпросът, разговаряте ли с тая маса? Тя също... Тя е материя. Светлина. Холограма. Холограма. Тоест тя е същата енергия, Да. както си ти. Да. Чудесно. Значи ти можеш да разговаряш с нея и да разбереш как тя се чувства. Разговаряш ли с обувките си? Разговаряш ли с очилата си? С ризата, с блузата, с цигарите, които пушиш, с алкохола, който пиеш или с храната, която консумираш. И ако всичко това го правим постоянно, ще знаем ли всеки и всичко по всяко време как се чувства? И от какво имат нужда на практика. И това е въпрос на тренировка. Не е нещо, което ти идва и така свише. Ето ви по-широкия Просто го правиш. диапазон в кристалните или индиговите деца. Така е. Те просто го правят, те го знаят. И го правят от малки и не се съпротивляват срещу това, А което ние почваме да говорим за неодушевени предмети. Как така масата ще мисли? И в случая всяка ситуация, 90% в ежедневието, на фона на тази агресия и грубост, завършва, остави го, той е кретен, глупак, идиот. Общо взето. Тоест завършва с оценка. С оценка, Да. да. И сега да видим. Какво казахме току-що? Нищото, за да се превърне в нещо, е редно да се самоотрече от себе си. Самото нещо има две полярности, плюс и минус. Тоест, може ли да има нещо в света, което е само плюс? Не. Може ли да има нещо в света, което е само минус? Не може. Тоест, всички сме и плюса и минуса едновременно. И сега от тук нататък влиза така наречения Вселенски закон. При Хермес е закона, който не е познат. Какво гласи той? Стремежа към каквото и да е. Тоест, този закон, който ми е научила, когато е влязла в регресия? Или? И това. И това, защото по принцип същия този закон, когато тя е в регресия, сега е малко по-разбираемо формулиран. И това е заедно сме търсили, откривали, полагали усилия по всякакви начини да стигнем до самия закон, така че той да стане разбираем за хората. И приложим. И приложим. И ето какво гласи. Стремежа към каквото и да е се проявява едновременно с неговата противоположност. Тоест, не може да се прояви само плюса или само минус. Те се проявяват едновременно и двете. Тоест имаме намерение за нещо, желаем да го направим и в момента, в който вече да направиш крачката и ти идва другата мисъл, ама аз ако направя това, дали пък няма да стане обратното? Замисли се. Винаги. Стремежа към каквото и да е се проявява едновременно с неговата противоположност. И на стремежа, и на същото това, каквото и да е, към което се стремим. След покръстването на България и приемането на християнството за официална религия, ритуала за мира, анатемосан от църквата, забранен като ерес. Минават векове и хората, ходещи върху жар, на които по ходилата им няма и следа от изгаряне, потънали в забрава, в митове и легенди. През 14 век България е превзета от Турция и поставена под турско управление. Населението на страната е било насилствено претопявано, селата и градовете опожарявани и по-късно те изчезвали. Такава е съдбата и на българското селце Българи в Странджа планина, което не случайно се смятало за столица и свещено за нестинарската обредност място. След като турците нападнали и разграбили село Българи, след това го подпалили. Една възрастна жена видяла, че заедно с къщите гори и параклиса. Със сетни сили тя влязла боса и раздърпана, взела единствената оцеляла и надокосната от огъня икона на свети Константин и света Елена и я изнесла, преминавайки и поклащайки се, сякаш изпаднала в транс през плъмтящите въглени. За изненада на хората, които я видели, по нея нямало и следа от изгаряне. Сещам се за един пример, който така преди една седмица беше актуален. Празника на нестинарите. Ходенето пожарават. Магическо. За тях, за всички нас отстрани, това е магическо. Те изпадат в някакъв транс и ходят, пожарават. Всъщност,
Транс ли е това? Те го обясняват така. Аз мисля, че особена роля... От едната страна ние сме енергия. Тогава може ли някаква друга енергия да ни повлияе? Ами... Освен да си взаимодействаме, казано на езика на физиката, да си интерферираме. Тоест, те без да съзнават, насочват енергията си от главата към стъпалата, така ли да разбирам? В тази енергия има ли защита? Тоест някакъв вид защитно поле. Защита, граница, преграда. Филтър. Филтър. Убеждение. Има ли? Или няма? Филтър, че до сега с жаравата няма да им направи нищо. Че те са свободни да ходят по нея. Чудесно. И могат да бъдат едно цяло там за определени минути. За определени минути или за много време? Или до тогава, докато няма преграда? Докато няма преграда. И понеже аз самия съм пробвал да бъда нестинар, докато бях в състоянието, за което говорим, отдолу огъня е като топъл пясък. Даже пясъка на плажа е погорещ, той пари. Там е приятно топло. И ти докато се движиш вътре, усещаш как на места просто има малко по-топли и по-студени нюанси. Като топла и студена вода, която преминава покрай краката. Нищо повече. В момента, в който си казах: Боже, аз съм голяма работа. Какво направих? Сложих защитата аз съм. Да. И в този момент щяха да ми изгорят краката. И избягах от огъня. Ама избягах се едно, че ме гоняха 100 кучета. Тоест, между енергия и енергия няма разлика. В момента, в който сложим преградите, в които да задържим енергията в определено пространство, в случая аз съм голяма работа, в този момент аз слагам преграда. Тази преграда усеща съпротивата на околния свят и илюзията за свят. На практика и микрофона, и Еми, и масата са една и съща енергия. И няма разлика по принцип между тях. Но ако аз сложа преграда, тук искам да виждам микрофон. В този момент виждам микрофон. Искам да видя маса, виждам маса. Искам човек до себе си, виждам човека. И така нататък. Ние творим чрез тая енергия света си. На база на всичко това, ние кое сме? Защото ние сме самата енергия. Ами тогава ние сме и маста, и микрофона, и Еми, и стола, и камерата, и телевизията, и всичко, което е. И ако ние сме всичко това, кое ни спира? Тоест, за какво говорим? Говорим, че в зависимост от това, което искаме да бъде около нас или попадаме в такава ситуация, в окото като компютър, виждаме камера и ако ние сме влюбени, започваме да забелязваме влюбените. Ако сме в траур или здравословно неразположение, виждаме само болестите. Бременните булки забелязват само бременни булки около тях, а пък те, които не са бременни, си викате ми това е готово. Бременни булки почти няма. И дори когато осъзнато тръгнат да търсят, много рядко се виждат бременни по улиците. В същото време, ако вие или Еми е бременна, тя е сложила вече филтъра. Искам да виждам подобните на мен. И започваме да виждаме колко много бременни булки има, примерно в град Ямбол. И то също нещо, от най-елементарните неща е това, като се замислиш дори да си купиш едни обувки, ти започваш да виждаш жените с подобни обувки. Това е съвсем нормално. И тук се връщаме пак на закона, за който говорихме. Стремежа
към каквото и да се проявява едновременно с неговата противоположност и на стремежа и на нещото. И как завършва това цялото? И единствено фокуса върху една от половинките, върху едното състояние или другото, определя характера на резултата. Тоест, върху което ти в крайна сметка избереш да се фокусираш, това е нещо, което виждаш. И сега това е светът ти. даваме пример. Виждаме обувка. Тя е красива, прекрасна. Вие я харесвате. Купувате я. Носите я вкъщи. Докато сте я пробвали, тя ви е пасвала. Но в момента, в който почнете да я носите, изведнъж почва да убива. Нова обувка. Започва да ти наранява крака, да се чувстваш Да излизат некомфортно. мазоли. Дискомфорт. Кое от двете е проявено? Върху какво пада фокуса? Докато купуваме, фокуса пада върху това каква прекрасна обувка. Обувка ще бъде единствена с тези обувки. После Чудесно. фокуса, излизаме на улиците, виждаме 5-6 дами и казваме не, защо ги купих тези обувки. Обуваме ги и се чувстваме дискомфорт. Да продължим нататък. Така. Вземаме си мъж. Докато сме влюбени, той е уникален и прекрасен. Дори и си простотиите, които върши, изглеждат невероятни. Бисери, уникалности. След 3 месеца, 5-6, влюбеността изчезва. Започваме да вибрираме на други честоти. Фокуса къде попада? Има разминаване между реалност и илюзия, въображение, нещо Така ли? такова. Коя е реалността? Всъщност, и кой е твореца на тая реалност? Кой определя кое е реалното? Това, което си била Фокуса. влюбената ти или тази, която е не влюбената? Коя от двете ти е по-истинска? Влюбената И двете са. или мрънкащата? И двете са. Тоест, и двете са едно и също. Да. Ами тогава от фокуса, дали е по-добре да мрънкам, за да ме обслужат, или е по-добре да летя на крилете на любовта, кое от двете е фокуса? И кога реалността ти е по-красива и ти самата се чувстваш по-щастлива вътре в нея? Тук може би става въпрос за това, че след като този хубав идеален образ Да. е вече затворен тук между 4 стени, Да. ние искаме да остане само между 4 стени. Да, ама навън света не е само 4 стени, той е извън тях. Тук идва фокусировката върху това. Може би за това е мрънкането? Да получат цялата любов за себе си? Грешка. Споделяш ли закона? Вселенски. В момента, в който нещото го придобия, заедно с неговата противоположност. Върху кое се фокусирам? И върху противоположността в случай. Която е Нещо. негативното. Или защо негативното? Негативното в случая за нас. За кой? Погледа, който. От погледа, От погледа, фокус. който. Тоест Фокуса, човека нали си е филтъра, същия? Същия. Ми тогава защо изведнъж почваме да виждаме негативните неща, а не позитивните? Сменили сме филтъра. Защо? Защо? И тук идва съществения момент. Защото сме придобили Опитности. не даденото нещо, придобили. Притежаваме го. Притежаваме го и ние на база на притежанието имаме желание да господстваме над него. Ако той не е наше притежание, какъв ще бъде? Прекрасният мъж. Чудесно! И сега, ако се замислиш, ще разбереш. Всички мъже, освен моя, са прекрасни. Как попаднах точно на този? Защо? Защото са непознати. Браво!
Тогава кое е красивото в нашия свят? Непознатото. Чудесно! И в момента, в който тръгнем към непознатото, какво не обзема? Страх, може би. Който е мързела да опознаем непознатото. Тоест страха, какво е? Мързел. Искаме ли да си разширим зоната на комфорт и да опознаем непознатото? Искаме на думи, на кафе само. А на практика? На действие няма. Защо? Защото всяка вечер се срещаме на любимо кафе. Много рядко може да кажем да отидем до Сливен тази вечер. Щото намързи. Защото ни е по-удобно. Ще дойде усмихнатата позната сервитьорка. Тоест, ще завържем лав. Предпочитаме да се движим в зоната си на комфорт. Да. Тогава къде е красотата? И кога ще се чувстваш тогава комфортно извън зоната на комфорт? В първата част на предаването "Когиталност, всичко, което е", започнахме разговора, че стремежа към каквото и да е се проявява едновременно с неговата противоположност и на стремежа, и на нещото, защото единствено фокуса ни определя края на резултата, към който сме се насочили. Гледайте повторенията на предаването на 8 юли от 11 часа и на 11 юли от 10 часа по телевизия Диана. Това предаване може да видите и на сайта на телевизия Диана. Така се разделяме до следващата сряда.